Хайде. Ще ги надръчим с риба за забавя. Ще бъдем, че ще има. Знаем, че ще има. И тук нашето море е най-открито и как да кажа, не да се обижат колегите, а най-са добри моряци са тук от Калиакра до Румъния. И сме постоянно в вълни. Тук нямаме заливи. Вятъра се променя? Да. Тук няма залив. Всичко най-лошо, което може да се случи на един рибар. Съм закъсвал и кораби сме спирали вече, и са помагали корабите, и благодарствено писмо съм писал че са ме спасили и съм се давял и много. А кое се помни? Лошото или хубавото повече? Хубавото се помни. Лошото... Хубавото се помни. Като има много риба, всеки ден е празник за нас. А, майко! Да ви дам подим кака да се найдете днеска. Два матуса или колко? Има е. Слава. Как е, бе, Тошко, има ли? Тоше, има ли? Слава. Слабо. Те има 5-6 кила до сега. Колко води се фали? 220. По-малко. Няма ти жена лодката, зато и не върви. Ние ще имаме жена. Два пътя зима и посред дощ влизахме. Никакъв каден, викам който не. Няма да я пипаш, пой. Няма. Да, той е от екипажа за из. Дай им по-новино да пиете. Имам кратко повече. Една барна ли? Утро спи Ти време повръща вече. Ай. Знаеш много добре, бе. Като има, ама май ще караме на глад. Айде. Айде. Рибарският делник е и празник. В него има и тежък труд, и закачки и усмивки. Борба с мрежите и стихията, но и топлина и приятелство, вино и песен. Който не пие, то не мря, бе. Иначе ще го изтрага. Съм пял 6 часа Ляно море, на 3 часа капитана бяха хвърляли за кола, на 3 часа и 15 минути. 6 часа и половина направихме връщане, оттам тук без да справим Ляно море съм пял. От страх, от страх съм го пял. От страх. Пък иначе пеем и когато имаме риба. Аз гледам много пътя пяхме, защото имахме много риба. Съдба, тежка е тя, рибарската съдба. Ах, съдба, тежка е тя, рибарската съдба. Предимно наши песни. Морски песни. Моряци се връщат. Много песни. Между другото, всяка сутрин, всяка вечер си имам спи. Защото постоянно си мокър. Добре, с какво се цириш от муката? Греена ракия, вино? Греена ракия, греено вино и вино цял ден и ракия цял ден и толкова. Кой искаш да се тира? Я пия хапове. Йодови чепари чувал ли си? Аз ги ползвам първи. Защото съм потъм. Нека се. Свободен съм, бе. Нямам началник на главата. Нямам кой да има тормози. Котвата, като погледнеш е семейството. Аз трябва да ти кажа, че аз много се обичам семейството и постоянно съм вкъщи. Аз 2 часа да имам, си заминавам вкъщи. Аз имам прекрасни деца, имам прекрасна жена, която ме траи. Щом ме траи, стана 20 години. Жена не трябва да влиза в морето, виж? Нещастие носи. Що я вземахме? Нещастие носи жена. Нещастие носи и на кораб, и на...
Нима гада има в очите, като говори с мене. Има ли жени рибарки? Ето, тя е рибарка. Тя също си има мрежи. Аз съм аматьор, но се справям. Няма нещо като се спрежи и коректно. В морето лодка се беле, в морето лодка се беле, в морето лодка се беле, а рибарята жнопей, а рибарята жна песен пей. В морето лодка се беле, а рибарята жнопей, а рибарята жна песен пей. Помогнете ми весла да изляза на брега. Помогнете ми весла да изляза на брега. Помогнете ми весла да изляза на брега, да целуна майката земя. Помогнете ми весла да изляза на брега, да целуна майката земя. Смилете се небеса над рибарската съдба. Смилете се небеса над рибарската съдба. Смилете се небеса над рибарската съдба, да се върна у дома. Смилете се небеса над рибарската съдба, да се върна у дома. Не моля да стоиш до морето да не видиш хората какво правят. Аз баща ми беше рибарен дълги години, той беше. Ами той беше друг човек, тогава бях с втори, трети клас. Хора, къде да работи? Беше по машините на ТКС-то там, на виялки, на зърно, на тъна. Вземал тъй. После ТКС-то направи риболов, купяха лодка, купяха мрежи инвентарна и направиха рибарска група. И той им стана капитан, защото най-добре. Той си разбираше и се работеше. Виж какво, аз край него се учах и мрежа да фърлям, и да правя, и да връзвам въдици, и да мрежа да плета. И той се учи, човек. Не страх, няма какво да правиш. Няма риск, всичкото е риск. Рискуваш, тръгваш, няма накъде. Защото като сънти, гюркат червата. Бръква пак гюркат. Няма друго. Нямало риба. Нямало риба, а? Бедни ми риба. И виж що. Че-то мисинето само да. А? Мисинето, да? Да. И на другите ще. Не се смяли. Рибарската съдба
дърво без корен. Но морският човек без котва не може. Котвите ни, казват добруджанските рибари, са у дома, при семейството, при жената и децата. И в кръчмата с приятелите на вино и песен. Аз имам две груби ръце и двострата ладия стара. В мен тупти моряшко сърце, като всяко сърце на рибаря. В мен тупти моряшко сърце, като всяко сърце на рибаря. Аз имам две груби гребла и синият свод на небето. И когато аз вдигна платна, като чайка летя над морето. И когато аз вдигна платна, като чайка летя над морето. Разтосвам морето на длъж и на ши, догонвам вълните в безкрая. С ветровете се боря без спир и за нищо не искам да зная. С ветровете се боря без спир и за нищо не искам да зная. Да рибая живота е безгрижък. Хапва си, пива си, отива, връща и пак продължава да живее. Продължава живота, бе. Живота се продължава. Празник е, защото аз спомням си за детството си и ми е приятно. Ангелинка, плътна белина, белянка край морето, заминаха гимиджи, каичи. Те носиха тенка мрежа, замрежиха земя и небо, улудиха Ангелинка, качиха я на гимика. Качиха я на гимика, гирнаха я из морета. Ангелика, ти се воли, ой вива се лечи. Каше на нашето село, каше виде моята майка, каше виде моята майка,
моя татко. Отговарят ги миджи, скоро, скоро, ангелинке, кога върба гроз ге стори, кога риба проговори. Значи никога. Здраве, значи няма да се върне. Виждом се взимали. Друг свят е морето, не нашия свят. Така е, така е. Баща ми се шегуваше на времето. Биоше, като правихме сватба на сестра ми каза, подарявам 300 декара море. Защото рибарин човек какво да подари? Рибарин човек, но няма... Чува се думата. Нали сте чували тая дума? Каквото имаме. Днеска е празник Никодем. Празник ще вземем лодка моторна, ще вземем, ще отплуваме към нашата пак завръщат се в България. Няма по-хубаво нещо от България. Така ли? Истина. Кой дето кучен, там научаме. Моя баща беше рибар и аз от малък се с него ходих и за риба съм ходил, даже бях се научил да плета и мрежи, правили сме стив и така нататък. Познавам рибарския занаят, макар че аз не наследих неговия занаят. Аз много обичам. Но познавам много рибари, знам душата на рибарите, те са хора чисти, хора искрени, хора волеви. И разбира се, след цялата мъка, защото не е много лесно да си в морето, обичат накрая да седнат, да хапнат, да пинат, обичат хубавата маса, обичат живота. Широки хора, с две думи. Каза на жената, че като старееме на село никой не му се отива. А пък на морето всички си идат. Не, на морето и босана расте, се чува. Не капитана там. И ще дорат на морето. На времето имаше риба. Много риба имаше. Стафрит, кефал, лефир имаше, ама сега няма. И ти беше млад. Кумрия? И си вадил? Кумрията, свършите аз кумрията. Аз съм вадил с кумрията. Това беше преди 20 години. Имаше. Ма сега няма тази риба, която няма и кая няма в момента. Кая. Най-хубаво, дето. Нашите съмишленици, дето рибарят, мои сини, тези деца, дето работят, няма и кая няма. Що няма? Защото от Дунава идва мръсна водата. Моята майка и моя баща са лови с чершав риба. Чершав риба. Дето ние нямаме чершав на времето. Са лови чершав и риба са ловиха. Лефер, кефал, кой беше Илария и другите много риба. При жетва, върна жетва, жената върше и всички отиват да ловят риба. Сега няма да го имат. Рибата е отровена. Тук долу горе, с маса има 6-7 вида риба има. Има сафрит, има чернокоп, има лихмус, има акула, има калкан в чорбат. Кефал. Не е тъй като беше. Ама това, което има, не е малко. Благодаря се, че съм роден тук. Море има и езеро има. Аз без вода не мога. Когато има риба, за мен е 9 септември биде го е. Жътва, да. Арман. Да. Като няма риба, отиваш да вземе. Като няма риба, комайната. жена ми е... Като стоя 2-3 дена на сушата и като е лошо морето, тя ми вика, хората се издаеха в него море, ти стоиш цена в къщи. Кой кай морето не те иска? Той не се отдае, Той си капитана сега, нали? Той си капитана. Аз съм най-малкия. Една истина ще ти кажа. Аз съм най-малкия. На 70 лена имам дете. На 70 лена. На 70 лена.
Влизам в морето, пей си писанта, остане буре нещо и става давим се. Ти кажа, че само едно ще кажа. С морето игра няма. Стане ли фал? Не мога да ти обясня. Тогава магията е голяма отговорище за магията. Морето е за смели момчета. Обаче прекараните. Прошка няма. Викаш ме дали хората се връщат от полето. Връщат са младите, защото няма кога да правят друго. Те няма кога да правят друго. Тук работа няма. Ма това е магията, тръпката е... Тръпка. Аз съм днеска шеф, защото съм влязал в морето. Никой не може да влезе. Дай Боже. Не всеки един на света за морето. Тук страх. Трябва да имаш. Пак дет казват хората. Въобще не влизай. Чакам да пятък и бягам. Къде е той? След 20 години доди, сега не може без него. Акордонист има занаят. Когато Господ е създал моряка, той няма много нещо под ръка. Ти даже там под своята Божия страха, за шапката му няма козирка. И даже там под своята Божия страха, за шапката му няма козирка. Направил му крака от две дървета, гърдите от слънце колашки мях. Направил му ръце от две въжета и стара бъчва сложил в дома. Направил му ръце от две въжета, а стара бъчва сложил за стомах. Направил му глава от земен глас и дал му глас на морския прибой. Направил му очи от две звездици, а за сърце му сложил бучка сол. Направил му очи от две звездици, а за сърце му сложил бучка сол. Веселбата, трапезата с плодовете на морето, споделената чаша вино, общата песен. И те с мрежите и лодките са емблема на рибаря, знаци на морските хора. Както казват нашите приятели от Шабла и Крапец, животът ни е в морето, готвани са празниците с приятели в кръчмата и трапезата в семейството. Да си върна у дома. Смилете се небеса на рибарската съдба, да си върна у дома. Здравей, екипаж! Да са живи, здрави всички боряци. Ерлия,